Но да, обичам да работя с Германия, с Америка също. Американците също са много бързи, точни, конкретни. Човекът всичко ни е починел на работата. Какво да, няма, точно. Нашите какво точно няма. това правят, само работят. Но... И аз имам нали, кратко отношение mm -hmm. с тях, понеже две седмици yeah. бях по една програма и наистина ми направи впечатление. Ма питаш ги, веднага помагат. Да, ци, веднага ти да, казват. Цак, да. Просто няма лаба. Но няма близост никва. Да, това също А е. изглежда, че има, което е... Да. Да, да, има го. Но аз все пак предпочитам да ми се усмихват и да не го мислят да, отколкото... сестра ми същото казва. Отколкото да са намусени и да си и покажат да покажат... И да си тук и да се унижаваме това. взаимно да. и да агресираме един на друг, защото някой да. би да. Ето пак крайностите. има и двете крайности ме дразнят. Човек там в Америка излизам и където и да отида срещам една и съща физиономия. Това ме побърква. <laughs> Човек, I can see that. Виждам те, че не се чувстваш добре. It's okay. Няма нужда да ми се усмихваш и да седиш така и да те заболява реално лицето. отпусни се. Затова, ето пак, тук пък сме до да казвам. Но това е заради според мен това лошо настроение на всички работещи в сферата за обслужване на хора са, е според мен заради ниските заплати. Мисля, че когато човек е добре платен и добре се отнася с него. Не, не, е ли? не. Народопсихология е. Ти си била по бедни места, да. виждаш, че там хората са зверски щастливи. Mm. Тоест материалните ти облаги и материалното ти състояние няма пряка взаимовръзка с твоето щастие. Щастливи, щастливи е. защото там им стигат парите за това, което... Да, за два банана. Там и трябва това, но тук какво ти трябва? ти кола, бензин, къща, не Ти трябва. Ти тук може да си щастлив с два банана, ако избереш. Щастието е избор. Да, да. Просто средата те кара да си мислиш, че имаш нужда от много повече. И това го разисках и в последния си подкаст пък с Бобката от Мърда Бойс. Говорихме за това, че това ни е в народопсихологията и е наред с а, мутринските години, с времето, в което е трябвало да си супер твърд, не усмихващ се, мачкащ и играеш с лакти. Да. Тоест, неща от порядъка на това ти да помогнеш на съгражданин, М -м. тогава очевидно се а, би, е слабост. От някаква слабост. Да. И това имаме още много дълго време, според мен, да го, М -м. да го борим, въпреки че аз съм наистина на мнението, че сме генерално много трудолюбиви да. и да, да, така е. По душа добри. Въпросът е, че наистина то, всичко е енергия. Бе. Да, всичко е енергия. Да, бе, да, всичко е то напало на Павл, И е се захранваме един друг. Like, да. Много в ден, като ни трябва се промени, че да почнем да бъдем по-нормални хора, но а пък имаме и толкова гениални хора. И народа психология, като каза за. Всъщност, народа психология е нещо много по-. Различно от това, което ти описа за Мутрински. В смисъл, началото на народопсихологията е от Раковски. Това в момента се използва точно наобратно за нас и за народа. Той, както и Левски, са създали неща толкова гениални, но в момента се използват точно наобратно за народа. И за, примерно, като Левски за разузнаването на всякъде или... Просто всички хубави и гениални неща от едно време, са едно в момента ги използват а, против нас и наобратно. Не, в, а, не по начина по който са замислени, да кажем. За народно психологията Sorry. и какво? Не, не, стана ми интересно, ако можеш да доразвиеш тезата си, защото малко не ми беше ясно. кристално ясно всичко. Ами, че. Малко ми Тоест, стана. Отните тъпо... приеми. Да. Сега се използват с други цели. Те се използват така. срещу нас, а преди това, първо, първоначалната им цел е била, за да се помогне на народа, да процъфтява и всичко останало. не. Просто ми стана тъжно, че използваме тази, този термин народопсихология заедно в едно изречение с мутри. Като, по принцип, Въобще не е било това целта. Разбрах какво да. искаш да ми кажеш. Финално. Sorry. Просто народопсихологията е едно време е било по друг да. начин. Създадено е изобщо, да. Да, да. да, да, да. Така е. Факт. Mm. Имали сме други ценности и така нататък. Да, и също и. Да. В същото време, да не забравяме, че когато Ботев казва, стъпва на българския бряг от кораба Радецки, не много хора така джойнват Ботевата чета. Така, да. че... да, да, да. Ай! Да, но самият термин е страхотен. И това, идеята му е страхотна. И, и Раковски е страхотен. Аз съм, аз съм фен. Бързо прекъсване на разговора ми с Лиляна, скъпи приятели, за да ви напомня. Ако това, което гледате ви харесва, може да подкрепите и да поощрите моите усилия за качество в интернет, посредством абонамент за канала, разбира се и една камбанка, колкото по-скоро изгледате новото видео, толкова по-скоро ще може то да бъде препоръчано на повече хора. Така че консумирайте бързо, когато се публикува нещо в канала ми. Благодаря! А, няма как просто да не спомена и една от най-големите български личности за мен. Аз го цитирах преди малко, да, Стефан това да, е тази... дневника му. Говорейки за народопсихология, този човек ми е пример по една простичка причина, че е бил на най-важния пост в държавата и да го видиш как е разсъждавал, в смисъл Искам, какво, да. какво визионерство и как е гледал на народа на ни и въобще. Абе ти виждаш, че този човек не го прави за офшорки. Да. Ти виждаш, че не го прави за да М -м. си направи вила не да. знам си къде в Италия или нещо подобно. Да, сега, сега те разбирам защо говориш за политика и ако го наричаме него политик, сега те разбирам. Но то... Направо ми е обидно да кажа за някой такъв човек политик. М нещо друго трябва да се измисли. Бъди спокойно, да. няма народ, който да харесва политиците си. А, няма може... такъв. Аз като отделни хора много добре ги разбирам, защо действат. Само Кимченно, всъщност много го харесват. <сък> Аз като отделни хора много добре ги разбирам, защо действат така и даже ми е ясно, че тия, които най-ново мразим, те са някакви поставени пионки на хора, които въобще нямаме връста. Но. А, но, не знам, бе, много е объркано всичко в тази политика. Трябва да, наново но, да се измисли цялата работа. Това, което аз правя, е М -м. да следя български разследващи журналисти. Nice. Те имат наистина, според мен, капитален и фундаментален труд, yeah. който осъществяват в полза родо и за обществото. Част mm -hmm. от тях много трудно могат да свържат двата края, защото не са поръчкови, защото yeah. е много по-лесно да правиш yeah. поръчки на някой политик и да напишеш, е, тук виж е, еди какво си, еди кой си, какво направил. Да. Кадърните истински такива, техните трудове наистина са много важни. И ги следя много изкъсо. Mm -hmm. Много ми, много, много е интересно цялото това нещо. Въобще да заключим, че живота е доста интересно нещо и за мен дори политиката може да е изкуство, всичко може да е изкуство. Стига да... Стига да го видиш а, красивата страна, защото наистина е за политика, но реално има нещо много красиво в това да видиш човек, завършил това нещо, който има разум, който има мисъл в главата и има добри чувства към... А, не, не добри чувства, има добри идеи, които реално ако се вкарат в политиката, това ще е нещо прекрасно. Но за сега, не, аз лично не съм видяла нито един такъв човек. Има примери. Има примери. Дори ти ги знаеш има... аз не <laughs> ги да. Защото ти си по-навътре в това. Но аз лично като човек от обществото не съм видяла нищо такова. Виж, независимо, че. Сега пак и все пак до... и за моите години, нали? Не са ми много години, които да имам някакъв <кък> тежък опит с политиката. Или... Да, да стигна да. пак до, до, до тази тема за развитието ни като да. народ и то това е идеята, защото за това е този подкаст, мен това да. ме е интересно, това ме вълнува и в това гория независимо, че има страхотно зли хора, mm -hmm. които са на тези позиции в нашата yeah. държава в същото време виждаме, че държавата по някакъв начин да, бавни стъп... mm -hmm. стъпчици напред, но ние дори забогатяваме yeah. в днешната дата днес, yeah. българинът сумарно, генерално никога не е бил толкова богат Стига, в цялата си история. Наистина ли? Казвам ти факти. Но ние не можем да го видим. Не можем да го видим. Инфлация, защото инфлация, негативизъм. Екса... Не негативизъм. Всички познати, които виждам, са по-бедни от всякога. Дори и богатите ми познати. Тук... Нещо се случва с... Просто има... Добре, не, да, не, Съм, не съм економист. Да, ли? да, да, да. Аз също. Трудно си просто... боравя с а, така понятия като брутен вътрешен продукт mm -hmm, и така нататък. Аз също. Факт е. Просто от народа това, че... знам, че в момента много им е трудно. На много хора никога не им е било толкова трудно. Особено от миналата година. От миналата година до сега mm -hmm. въобще и раб, работа да си намериш, която да ти покрива някакви основни неща е много трудно... А... Не мога да разбера какво се случва, но е някакъв преход със сигурност, който се надявам да води към нещо по... Аз като гледам пълните заведения, да ти кажа. Знам и това го знам, но не, не е това. Те си дават последните пари, човек. Не, нямат пари хората. Нямат. Но да, харчат ги безразсъдно, защото... По-скоро, това, което можем да направим хората с Нали, и позиция, и трибуна е. Да поощряваме финансовата грамотност. Това да. е нещо, което а, е на нас супер. ни отсъства. Да, това е супер, да. И затова има, според мен, толкова нереалистично покачване М -м. на цените на емотите в София, защото да. българинът няма тази грамотност. Не знае в какво друго да си вложи парите. А разбирам. А има много други варианти за инвестиции. Акции, да, крипто, да. облигации, да. земили ще купуваш. Да. Не, брат, мод в София. И аз имам а, Не, не, това няма лошото. <сък> И <си> аз имам, нали. <сък> да. Татко инвестира да. преди 6-7 години. Синчето да може yeah, <сък> да не да плаща гото... найем. Да, тъпо е с <сък> а, а, баш. Но... Това е истината, че просто повечето проблеми на хората идват от ниска осведоменост. Да, разбирам, разбирам. И си знам и моите грешки за това. И когато, когато видя всъщност, че е можел... Но тъпото, знаеш ли какво е. Ти, ограм... Ти се ограмотяваш по дадена тема, но когато масата е на това мнение то вече това е водещото, разбърш, Това е водещото мнение. Ти да си грамотен, ти си оставаш ей там, но пак ако искаш да си купиш апартамент, какво правим? Плащаш цената на неграмотните. Така че, реално... Защото цената е заради, такава, тях, заради такава, тях, Защото има да, много търсене, а да, предлагането е такова. Да, да. Така че... I don't know. Тук вече виждам как нали, стигна в темата. Има ли имотен балон и мотен вече ми пишат 7 без бестни Че Да. да. Тук, дай да ти обясня, че няма имотен балон. А? Ще падат май година. А, в да не почват някакви такива скандални работи. Да, но все пак, все пак е хубаво да паднат, защото а, в а, Майами майка ми се взе къща за половин милион, което тук е половин милион долара, което е да кажем 800 хиляди, ама къща до езеро с двор, с три спални, такава къща. А пък тук, мой апартамент, не, не айде да не говорим за мой апартамент, но да кажем е апартамент в центъра, е към половин милион. Бладо. Е, какво е това, бе, човек? Ужас. Ти са тя <сък> Много ми е смешно. Да, но даже <сък> имотите в... в Испания не са толкова. И в Испания. О, в Италия, какви неща. А там е? какво може да си вземеш за същите неща? Боже, господи. Обожавам Италия, но не като Милано и тези по-известни, ли Рим. Ами по-скоро нещо на, на, страни. Много, Къде? Ми, много се виждам на 50. Южна Италия. Да, Семена. Знаеш ли къде живеят най-дълголетните хора на Земята? Къде? След полуостров Окинава в Япония. Mm. Това, тези, тези са на първо място, в yeah. топ 5 също са хората, които живеят в Сицилия. Сицилия? Супер ми звучи. Заради начина им на живот, спокойствието, yeah. температурите, храната, която виникал. те приемат и как те си я приготвят сами. Малко ми се Но нататък. наистина. Наистина много ми се живее на, на едни малко по-напреднали години на спокойствие. Е, предполагам, да. Това аз... ще направя 100%. Аз пък се върна във Варна, най-вероятно. Варна ми е супер. Но, абе, искам малко да се отделя от България. Цялото е това нещо, което ме тормози за България, защото е ужасно много ме обичам. Не искам да гледам как се разрушава и, и как се размива цялото ни поколение и всичките да тия неща. Просто имам нужда от почивка и ще се върна. Към 70 ще се върна. Ще си направя партия. <laughs> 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 Няма как да я задам въпроса тогава. На бъдещата ти партия кои ще бъдат трите основни послания и приоритети? Ти ще ги измислиш. Аз ще поканя в нея. Ами ще имаме доста сериозен когнитивен дисонанс. Идеално. Трябва да има такива хора в партията според мен.